अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़्दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। अल्लाह ताला के फजल से हम आजकल रमज़ान के मुबारक महीने से गुजर रहे हैं। Slava na Allah Ta'ala. Ние посрещнахме Рамазан месец късметли са тези хора, които в този благословен месец, които ще използват този благословен месец и тези беркети тогава получават, когато те разбират, че какво означава постене и пълна полза да вземат от постенето. Без съмнение, Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям наистина е казале, че Рамазан месец, когато идва Рамазан месец, тогава Аллах е отвориле вратите на рая и затвориле вратите на ада и дяволите са затворени в Нема това за всеки човек има отворени врати за рая. Нема всеки човек, който има дявол, той е затворен. Нема за всеки човек има затворени врати за ада. Наистина не може за всеки един да бъде така. Тук е говорено с момин, на вярващите хора, че нема само едно от думите да човек да казва или само да казва, че аз съм мусулманин и само да използва тези всички беркети. Ако само това е, тогава Аллах Таала защо е казале многократно, че с силна вяра да вършете, с вярата вършете добри дела. Това Аллах Таала е многократно е казале в Коран Карим. Даже Аллах Таала на никой човек може, какъв човек, кой човек да е, може от коя вяра да е вършиле ако добри дела, тогава Аллах Таала е обещале, че той ще получи добра награда. Наистина това само е, че само постите, държите пости или минавате от Рамазан месец, човек не може да бъде наследник в рая, на рая, той не може да получи рая, даже има някои неща, задължение, които трябва човек да изпълнява, някои условия има, които човек трябва да изпълнява.
трябва да обръщате внимание за добрите дела, които това е задължението един справеден човек. И значи, иначе ако сутринта да ядете рано и после до залез слънце да не ядете, такива много хора има, които само сутрин и вечер ядат. Даже има някои такива групи, те така свикват, че няколко дни те не ядат. Опитват да не ядат и показват пред хора, че те са добри хора или набожни хора, но те не правят ибадат, те не правят молитви, не вършат добри дела. Има и такива хора в света, които заради някаква проблем не може да ядат. Някой има такива състояния, че само на ден един път може да има храна. Има някои такива болни. На лекари казват на тях, че толкова трябва да ядете и почти все едно не са яли цел ден нищо. И има и от тях такива хора. Повечето жени диети правят и цел ден не ядат нищо. Преди 2 дни при мен една майка е дошла и казала, че моя дъщеря е вече млада и тя е мислила като че аз трябва да ослабвам, защото това е вече в Европа една мода има, че тя трябва да намали килограмите и аз много съм притеснена, само един път яде и много малко яде. И в месец или един месец и 15 дни, 14-15 килограми се е намалила. И това е притеснение от майка. Сега може това момиче да мисли, че Рамазан месец е, ако аз ще правам 24 часа само един път да ям, и добрина също ще има, и Рамазан месец също е, и дявол е вече в затвор или затворене, аз ще получа възнаграждение от Аллах Таала, така двете неща ще правам. Някои такива хора аз знам, които постат и после цел ден друго нищо не правят, само спият, че да не гладуват и мислят, че получили са себаб, добрина, възнаграждение от Аллах Таала. Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салям, както е казал, че постете, Рамазан е дошъл, дявол е в затвор, вратите са на отворени на рая, затворени са вратите от ада. И това също е, че вие трябва да вършите добри дела също с постенето. Да, вашия едно, това от вас има това, че сред нощ ядете, сехри ядете и после залез слънце ядете. Това е един заповед от Аллах Таала, както аз съм казал, че някои такива са, които 24 часа само един път ядат, и това да не мислите, че вие ще получили сте себаб от постене, от добрина, или вашия дявол е затворен, или врати на рая са отворени върху вас, или вратите затворени са от ада. В Рамазан месец тези ще получат полза, или те ще получават беркет и блага, които ще вършат добри дела също с постене, да се страхуват от Аллах Таала, да има страхопочитание от Аллах Таала, и със всеко едно дело с постенето така да вършат, че Аллах да бъде доволен, и както Аллах желае така да вършат своите дела. Това също Хазрат Мухаммад салалаху това е казал, че който с вярата грижи за себе си, на неговия пост и Аллах Таала ще приеме, за него ще бъде рая много близо и неговия дявол ще бъде затворен. Тези неща, че постенето, докато на нас ни кара, че ние да вършиме добри дела повече от преди, така също и трябва да спираме от нашите, от греховете, от слабостите, и трябва да
трябва да обръщаме внимание много за това и трябва да трудиме за това, че ние един вярващ, един момент човек трябва да постигне на високи нива за добрините. Не само трябва да гледа за задължените неща, не само да гледа, той трябва да той не само за фарз, той също и нафъл трябва да грижи и той труди, един праведен човек труди за нафъл също. Той също ще обръща внимание за права за хората също. Той също ще обръща внимание за жертва за своето богатство също. Той също ще грижи за бедните също. И тогава ние от този месец може да получаваме пълна полза или всичките беркети може да получиме за жертване за богатството. Хазрат Мухаммад салам е казали, че Хазрат Мухаммад салам цел месец, освен Рамазан месец, цел година той е дале садка, той е помагали на бедните и той жертвали на своето пари. И така е помагали, че без крайна никой не може да сравнява с него. Но в Рамазан месец така личише, че така той садка и херат е дале помогнали на хората, така се едно някой буря има. Значи много силен начин той е помагали. И той е в Рамазан месец, Хазрат Мухаммад салам, никой не може да сравнява с Хазрат Мухаммад салам молитвите и ибадати за цел година, но в Рамазан месец той така молише. И той също това е казали, да не мислете, че Рамазан месец е дошъл и без да трудите всичко ще получите. Само това, че вие сте постили или Хазрат Мухаммад салам ни е обърнали внимание към това, че вие тогава как ще получите пълна файда от Рамазан месец. Едно място Хазрат Мухаммад салам е казали, че кой човек, както преди съм казал, че трябва да вярва и трябва да грижи за себе си, трябва да наблюдава на себе си. И също Хазрат Мухаммад салам е казали, че който човек от лъжа и да изпълнява на лъжа, не спира да лъже и Аллах Таала не иска, че той да бъде гладен или жаден. Такова пости Аллах не приема. Значи един човек да е с постия и да лъже и да измами, ние не трябва да радваме, че дявол е вече затворен. Ние трябва да грижиме за нашите нива, за постенето. Ние трябва да грижиме за права за хората. И Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, който ни е обърнали внимание, че от лъжене и след това да изпълнявате тези лъжливи неща, ако той пости, негова постия не е приета. Тези две думи, най-малкият грех до най-голямия грех, Хазрат Мухаммад салам е обяснили. Хазрат Мухаммад салам на един човек е казали за всяка една ситуация, че ти да казваш истина и на него е причистили от всичките грехове и от всичките слабости. Тези също примери ние гледаме, че всички морални и духовни слабости на него на когото Хазрат Мухаммад салам е казали, че винаги ще казват истина. Той е заради истината удалечиле от всичките грехове, от всичките слабости. И също това да гледате, че Аллах Таала за лъжата е казали, че това е равно с ширк, значи сравнение с други богове с наред на Аллах. Аллах Таала е казали в Коран Карим, че Хазрат Масih Мауд алейхиссалам е обяснила на нас за това, че мърсотия от идолите трябва да спазвате на себе си и от лъжа. Мърсотите от лъжа трябва да пазите на себе си. И след това Хазрат Масih Мауд алейхиссалам е казали, че отдалечете от идолите и от лъжа, защото лъжа е също един идол. И който уповава на лъжа,
той не уповава на Аллах Таала. Значи, когато човек лъже, тогава той губи и Аллах Таала също. Аллах Таала отдалечава от него. Хазрат Мухаммад саллалаху е казал, че който човек лъже или после действа върху лъжа, той негова постия не е приета. Една страна той казва, че аз заради изпълнявам заповед на Аллах Таала, че аз поста, защото Аллах Таала е казал в Коран Карим, че когато задължението за постите, че вие, които вярвате, за вас са задължени постенето, за това вие да спазвате постите. И така също и за кого има заповед, че да постате, ако една страна вие казвате, една страна един човек е казал, че заради заповед на Аллах Таала аз поста, и друга страна той лъже също и сравнява с Аллах лъжата като идол. И тези две неща заедно не може да върват. И след това Хазрат Мухаммад саллалаху това е също е казале, че Аллах Таала е казале, че на човек всичките дела са за себе си, но постия е само за мен. И аз ще бъда наградата. И не може това да бъде, че една работа да вършиме заради заповед на Аллах Таала и след това и да получиме радост и удоволствието от Аллах Таала, и също това да мечтаеме, че Аллах Таала е моя награда. И това, когато Аллах Таала става наградата, тогава няма ограничение на наградата. И това обикновени дни, обикновения живот, всеки ден да лъже човек и това да така да продължава. Хазрат Мухаммад саллалаху това не казал, че от езика да не лъжете. Даже той е казал, че чрез делата да не личи, че да лъжете. Чрез делата това има, че човек каквото казва, той не прави, той не върши това. В постенето трябва да правите молитви и ибадат повече от преди. Нафал намаз трябва да правите повече от преди. Но ако вие не трудите, не опитвате, че повече да правите, както вашия предишния живот е така и да минава, тогава това е без мислено, без Хазрат Мухаммад саллалаху е казал, че ако човек, който е постил с него някой кара, тогава който човек пости, той е казал, че аз съм с постия, аз не може да кара. Това е права за постене. Но ако повече от преди, повече от другия човек да карате или да обиждате, това е лъжа. В своето дела, ако вие няма да грижите права, тогава това е вашия по делата лъжа. И ако вие няма да грижите за семейството, това е лъжа. Ако съпруга за съпруг няма да грижи или съпруг за съпруга няма да грижи, това е лъжа. И това каране, който има между съпруга и съпруга, и ако не са мислили, че в Рамазан месец ние ще одобриме между си и ние ще увеличаваме обеща между си, и заради този добрина ние да радваме на Аллах Таала и Аллах да бъде на нашия награда. И ако не е тогава от уста може да казвате, че вие заради Аллах сте постили, но вашите дела са срещу това. И това означава, че чрез делата лъжа. И още има много лъжи чрез делата. И това също има, че в бизнес, в търговия, вашите светски, които желания има или задължения има, или ваши, които интереси има, светски интереси, въпреки че с постене, вие в вашите молитви и споменаването на Аллах Таала и вашите, които бизнес, вашите интереси да бъдат, те да не бъдат толкова важни, колкото на молитви, рецитиране на Коран, вършене на добри дела.
и вашите бизнеси, и вашия търговия има хора, които лъжат. Даже сме обяснили, че лъжа е сравнение с Аллах, лъжа е като ширк. И Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям е казал, че такъв човек, който е постиле, той не е постиле, той е правиле, той държи само глад или диета, защото пред Аллах Таала няма нищо ценно от такъв постене. Наистина, Рамазан е дошло да прави една промяна в вас и дявол също е в затвор. Рая е много близо, но за да бъде близо рая, за него е, който прави чиста, добра промяна в себе си и наблюдава на себе си, на своя всека дума и всеко дело трябва да върши заради удоволствието на Аллах Таала, заради радост на Аллах Таала и да получи близостта на Аллах Таала и властта на Аллах Таала да прави над себе си, за да милостта на Аллах Таала и прошка на Аллах Таала, който повече от преди в Рамазан месец Аллах Таала увеличава и да получавате файда от този месец и на вътрешните лъжи или вашите идоли или някога нарочно сравнявате с Аллах Таала тези идоли или лъжите или такива грехове. В Рамазан месец счупете тези всички неща и хвърляте в вятъра и тогава ще има промяна в вас, да има царството над вас, където един човек, който пости, той увеличава своето ибадати и своето молитва, повечето рецитиране на Коран Карим, върху негово мислене и изпълнение върху Коран Карим. И това действие от рецитиране на Коран Карим трябва да действа върху вашия характер, върху вашите дела, върху вашите думи, за да личи истината. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, обещания Месия, е казали на нас, че аз не търся от вас, че вие да не убивате. Аз не желая, че вие да не убивате, защото кой е добър човек може да убива на някой. Но аз това ви казвам, че бъдете справедливи и да не лъжете и да не убивате истината и бъдете като едно дете. И ако гледате към враговете или които са срещу вас, ако те са истина и ако те са справедливи и казвате, не, ние няма да приемаме, той е нашия враг или той е такъв, тогава не спорете и приемете истината. Може да е той от вашия враг. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалам казвали, че стоите на истината и винаги бъдете с истината. Аллах Таала е казали в Коран Карим, че пазете от идолите и пазете от лъжата, защото те са идоли. Лъжа също е равен с идол. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, че каквото ви пречи от кибла, от Каба, от истината, кажете винаги, свидетелствувате винаги за истина. Може да е това срещу вашите бащи, ваши братия или вашия семейство. Може и да бъде за себе си и никога не спирайте от истината. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, че от езика има много голями, по-голямо оръжие от език няма. И който има власт над езика, той е вярващ. Да не стане това, че език да навластва на вас и винаги да бъдете с истината и винаги да вървите на таква начин, да се боите от Аллах Таала. В Рамазан месец вие да трудете, да опитвате, за да получиме близостта на Аллах Таала, за да влизаме в тази рая, който Аллах Таала е отворили врати на раята в Рамазан месец. Ако всеки един да провери на себе си, тогава много добре може да разбере всеки един от вас,
че тези, които съвети са от Хазрат Масия Мауд алейхи салам, от Хазрат Мухаммад салам, колко изпълнявате. Най-вече Хазрат Масия Мауд алейхи салам е съветвали на своя джамаат в Изала Илхам, една книга има от него. И ако всеки един човек да бъде справедлив и да държи истината и да не убива истината, тогава нашите семейни проблеми ще бъдат разрешени. И това, който братията са карани или сърдени един с друг, често в джамаат съд идват такива дела и те ще бъдат решени най-вече в нас, в обществото на Ахмедия джамаат. Има който много проблеми има за заем, за даване, за взимане. Тези, които проблеми имат, те също ще бъдат решени. Това всички неща тогава, проблеми тогава има, когато човек е далече от истината, той когато лъже. За това Хазрат Масия Мауд алейхи салам, обещания Месия е казале, че така да дигате нивата на вашия истината, че ако някой дете да приеме, дете нещо да казва, тогава приемете, че той истина казва, тогава ще бъдете удалечени от много грехове. Тогава никой няма да бъде горделив, че едно малко дете ми съветва и едно малко дете ми показва вярата или някой беден човек ми казва истината. Приемете истина и за истина да приемете, тогава трябва да имате скромността. И скромността е толкова добрина, такъв добрина, който Аллах Таала много харесва. Вижте за добрина, за скромността, колко изникват други добрини, колко добрини излизат от една добрина. И това също после е средства за удоволствието на Аллах Таала или за близостта на Аллах Таала. Тези неща, които съм обяснил, най-вече, най-важното, което Хазрат Масия Мауд алейхи салам ни е съветвали, това е, че каквото отдалечава на вас от правия път, това е срещу вас един идол. И ако ние в Рамазан месец да получаваме пълна полза, искаме да получаваме, ако искаме, че дявол да бъде в затвор и вратите за ада да бъдат затворени за нас и вратите на рая да бъдат отворени за нас, тогава ние трябва да грижиме за нашите думи, че колко истина говориме, нашата истина, тогава нашата истина ще ни води до Аллах Таала, тогава ние ще получиме пълна файда за това, че Аллах Таала е обещал, че аз в Рамазан месец отворил съм вратите на рая за вас и на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Тези думи ние трябва да мислиме върху тези думи, тогава ние ще получаваме рая и тогава вратите на рая ще бъдат отворени за нас, че ако ние ще бъдем, ако да казваме истина, ако не е така, тогава Аллах Таала въобще не желае, че някой човек да бъде гладен или жаден или да прави диета. Това е безкрайна милост на Аллах Таала върху своето създание, че той ни е показал различни молитви, различни ибадати и после той е казал, че когато това ще правите, ще бъдете възнаграждени. И в Рамазан месец, в тези молитви, тези ибадати, тези възнаграждения да получаваме, тогава Аллах Таала е казал, че това е без ограничение. Без това няма края на тези блага и беркети. Аллах Таала е казал, идвайте и да влизате в раята на моето удоволствие. Но помнете, че да влизате в рая, тогава трябва да показвате истина чрез вашите думи и чрез вашите дела. Ако искате така да следвате, тогава както днес всеки една кола има навигация и вие точен адрес пристигате, иначе Рамазан ще мине и вие от тук на там ще лутате и някога и навигация също не дава адреса, някога човек от двете пътища не може да избира, че кое е или заради кратък път той търси
различни пътища, но ако към Аллах Таала ще бъдете посочени точно, тогава директно влиза в рая. Значи в този Рамазан месец всеки един на нас да труди, от нас да труди, че той да подигне нивата на своето ибадати и да държи наистина и чрез думите и чрез делата. Аллах Таала да ни даде силата на всеки един. Аз съм намалил моя тема, аз съм намалил. Ако Аллах да ми даде силата, аз иншаллах Таала следващия седмица аз ще продължавам. Искам един набожен човек да говоря. Миналия седмица той починале. Той е господин Шабир Ахмад Сахеб в Пакистан. Всеки един Ахмади, ако не всеки Ахмади, тогава на джамаат често хора познават или повече хора познават. Той е биле вакилул мал аввал, служиле в джамаата. Той имале този пост в джамаата. Той е набожен и справеден човек. И това, което система е в джамата, ако не основа не е слагале, тогава той е построиле върху основата. Той директно е получиле възпитание от Хазрат Масих Мауд алейхи салам. И тези хора без някаква полза, без някаква файда, те са служили на джамата. Днес чрез тях ние получаваме плодове. Те са много са служили на джамата без някакъв интерес. И освен това искам някои други хора да говоря. Някои неща аз искам да говоря за него. Мукаррам Мохтрам господин Шабир Ахмад Сахеб, той е 20 юли 2012 година, 95 години е биле, той починале. Инна лилахи ва инна илайхи раджиун. Неговия баща Хазрат Хафиз Абдул Азиз Сахеб и майка Хазрат Айша Бегам Сахеба, двама са били последователи и сахаби на Хазрат Масих Мауд алейхи салам, но техния дядо, неговото дядо на втория халиф, ръката на втория халиф е правиле бейт. Неговия дядо Чохдри Наби Бакш Сахеб, той е биле земеделец, много голям земеделец и заради някои забрани от мусулманите на Виктория, той е преселиле в Пакистан, в Сиалкот, град Сиалкот. На бащата на Чодри Шабир Ахмад Сахеб, господин Шабир Ахмад Сахеб, той също е биле много добър човек. Той е биле хафиз, значи наизуст знаеле Коран и много известен е биле в своето град и затова той е възпитавале много добър начин на своето деца. Шабир Сахеб, господин Шабир Сахеб, след основното образование 1931 година на баща е изпратиле на него след 8 клас в Кадиян. Той е завършиле средно образование в Кадиян. Той е директно е получиле възпитанието на втория халифа. Той обичаше да пее поеми и в Кадиян той е първи път в живота на Хазрат Масих Мухаммад салам. Той е преди речта на втория халиф, той е пееле поема. И когато той е завършиле средно образование, тогава нямаше колеж, тогава той е след малко време той е биле в Кадиян и служиле на джамата в офисите на джамати и помагале в превода на Корана в английски език. И след това той търсиле работа и отишеле в Лахор и
е много добър и известен поет, също е бил. И гласът е бил много хубав и много добър начин е говориле, любезен начин е говориле. И тези добрини, добрини са събрани в него. 1940 година той е в казарма и завършиле 11 години в армия, колежна армия и така той е работиле. И Хазрат втория халифа на него 1950 година и казале, че идвай, и той е отказале от своя пост, от своя работа, и после той е биле като адвокат, вакил, и като вакилул маал в джамата има пост до смъртта. И той е работиле 15 години на този пост. От втория халиф време до петия халиф, Аллах Таала е дале възможност, че той е служиле на джамаата, служиле на религия, различни организации, той е служиле различни постове. В Рабава той е биле първия маджлис Худамул Ахмадия, и освен Худамул Ахмадия в различни села той е служиле на джамаата. Той е биле заместник председател на Ансарула и организация Кар Пардаз, той също е биле организатор също. 1960 година Хазрат Мирза Башир Ахмад Сайб, втория халиф Разиаллаху таала анху, неговата съпруга, Аллах даде възможност, че той е правиле хаджлак за нейното име. Различни държави той е отишеле за пътешествие за джамаат и някой 1956 година до 1805 година за събрание той е правиле, той е пеле поеми. И тук също в два пъти 1998 година на времето на четвъртия халиф е дале възможност, че той да пее поема, и четвъртия халиф за него е казале, когато слушале поема, че ти на нас ни помни от предишните събрани. Едно нещо, важността това е било, че той е, когато пътувале в различни държави, и той е взеле проекта с себе си, с снимки също. Вместо това той различни речи да даде или да показва, че това са нашите центрове, джамиите, училища, болници. Той е показале това проект, и където това е възпитаване на ахмедите също, и които не са били ахмеди, те също са идвали и са гледали, и когато са гледали, че джамаат Ахмадия как служи на ислама, такъв начин той също е проповядвале, вместо да води дискусии или речти, той такъв начин е проповядвале. И такъв начин е възпитавале също. Докато имаше села, той сел живот, това е правиле такъв начин. 2009 година той дошеле в Великобритания в събрание, и това, който рапорт е за 100 годишни на хилафа, той също е челе тази рапорт. И от джамата също, който подарък на джамат се дава на халиф, и това, че какъв начин искате за джамата да използвате, той също това е дале този подарък на мен. Един син на неговия мубалиг мураби в Америка, други той е на главен председател на Риштаната, и третия също е правиле вакф в Африка, сега е дошеле в ЮК обратно, и той е главен секретар на учението.
и дъщери също има, синове има, възможни хора са всички и много добри и религиозни. Също това е било много прекрасно в него, че неговите, които близки роднини не са били Ахмади, каквото е било литература на Джамат Ахмадия, той изпращале чрез поща на тях и на всички близки роднини, той знаеше адресите наизуст и така Алфазал или други изписания, той изпращале редовно на своите близки роднини, които не са били Ахмади. एक उनके कारकुन लिखते हैं कि एक बार उन्होंने कहा बीमार थे मोटरसाइकिल पे आया करते थे दफ्तर, लेकिन जब बहुत बीमार हो गए तो मैंने един негово работник е писале, той идвале с колело и аз, когато разболявале, аз съм казал, че за него трябва да има кола и негово един работник е казале, че той изпращале по-късно колата и той вместо той на своя начин е живееле, много любезен човек е бил и много добър начин е светвале и казале този работник, че вместо на мен да кара или да сърди, изпращале на мен в една турбичка бедемите и казале, че това помага на памета. И такъв начин негова дъщеря е казала, че той е вместо някога да съветва или кара или да командва, той винаги е показале чрез своя дела, чрез своя характер и такъв начин или някога такъв начин е показале някаква легенда или приказка, че такъв начин нас ни е възпитавале. Дъщеря му е казала, че преди няколко дни от смъртта, той е казале, че Аллах Таала ми е дале поезия и сега идва, че заради хидмате дин ки хатър мере мола, приеми моя за служенето на религия, приеми моя душа и това е са на негови това е последната поезия, може да казваме преди смъртта. И това също е било прекрасно едно нещо в него, че винаги бил благодарен на Аллах Таала и винаги с благодарността е възхвалили на Аллах Таала. И Хазрат Муслим от втория халиф, когато приеле на негово вакф, че той дале живота на религия, всеки един вакф зиндagi трябва да помни, че джамаат работа или задължение така трябва да тъгувате и да мислете, както една майка грижи за своето дете. И той този съвет винаги е приеле и винаги е помниле и така е прекарале своя живот чрез света на чрез думите на Хазрат втория халиф. И когато някой е разболявале или той е разболявале и има и пътувания за религия и неговите семейства са казали, че съпруга е болна или трябва да има време за раждане от неговото дете и той казва, че аз отивам заради Аллах Таала моето работи ще грижи, аз ще грижа за моето задължение, за религиозно задължение. И тези много малки неща има, които предишните хора, старите хора, днесни, всеки един вакфе зиндagi или който има нещо задължение за религия, даже всеки един човек, който има някакъв пост, някакъв начин служи за джамата, даже неговия един инспектор е казал, че някои книги сме гледали и от там е излезнало книгата на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам до Ресмин и той е казал, че това е моя лична книга. Колко пари са дали, че да подвързате и колко пари има. И той е казал, че не, тези другите са били от джамаат. И това е ми е лична книга, докато не е дали 80 рупии на човека, че това е лична книга, защо сте подвързали с джамаат книгите. Защото джамаат пари не е за нас и така също неговите работници това казва, че той е много приятен начин е светвале
и никога не ни е било обидно и такъв начин е възпитавале на нас. Често така е съветвале и това е всеки един трябва да помни от нас, че с религия трябва да служиме с желание и никога не трябва да търсиме възнаграждение от винаги да помните, че Аллах ви е дали възможност и силата, че вие сте служили на религия и така, когато хора са идвали да срещат с него в офиса, той ставале и срещнале с много добър начин на тях. И казале, че тези хора, които идват в офис или гостите идват, много добър начин трябва да посрещаме, трябва да търсиме, питаме, че вода или сок или нещо да желаете. Колко време може да има, може офис време е затворено, докато той не вършише техната работа, той не спирате. Ако не е вършиле, тогава той е казале, че после ще ви казваме. Някои гости или тези, които са идвали в офиса, може за чанда, може. Тук също има опит, може да са секретари на бюджета за чанда. Те ядостват, ако някой не е добре посреща. И така също с него са били хора, така че после друг е сърмувале и после дале чанда на него, значи той е биле толкова любезен. И така също на своите деца и на други негови работници, той е винаги светвале, че садка и хара трябва да давате и винаги да пишете писмо на халиф за себе си, за дуа. Едно е много добро е било с това нещо, че когато вие отивате, казали на своите хора, че когато отивате на дора, на пътешествие, вместо на своите думи да казвате нещо, на халиф рецитирате пред тех халиф хутбета. Той е казале, че вие сте представителите на джамата, затова винаги да грижите за вашите дела и за вашите думи, когато излизате вие вънка, защото имате задължение, имате пост, вие сте, ако нямате пост, пак вие сте представа за един Ахмади. Някога повече от времето на офис трябва да бъде и мислише, че работници може да сърдат или да... И той казале, че да не мислите, че други всички хора са отишли на работа и ние в офиса седиме и също служиме, вършиме религия. Тези хора са отишли, те са губили този беркет и ние получаваме тези беркети на Аллах Таала повече от времето на офиса седиме и вършиме работа. И неговите работници казват, че преди 4-5 дни, когато сме отишли за свиждане от смъртта, и той казале, че един човек е дошъл, Насър Ахмад Сахеб, за свиждане. И аз съм казал, че да, в моя група има 4-5 мъже, които се казват Насър Ахмад. И той казале, че един човек Насър Ахмад е дошъл и детето е казале, че аз спием. Питайте кой е дошъл за свиждане и търсете от мене извинение. Може дете е грешиле, той е мисли, моите очи са затворени, но дете мислиле, че аз съм спал. Вижте колко внимателен е бил и редовно е дале садка. Редовен е биле в садка. Аз много кратко съм споменавал на неговите дела, неговите задължения. Аз също съм, Хазуре казала, че аз също съм работил с него. Много добри качества са били в него. В събрани са било и такъв начин той е работиле, както се едно с цялото желание с хилафът било е силна връзка. Значи той е биле много набожен и много праведен човек, където има връзка с хилафът силна и също той е биле помощник на халиф. Добър помощник на халиф и също за халиф той също той много е молиле за халиф. Аллах Таала да даде много добро място на него в рая. Амин.
и винаги Аллах Таала да дари такива хора на джамата, които така да служат на джамата. Още има някои хора след намаза джаназа ще правим и сега това, което човек ще ви уведомявам, то негова джаназа също ще бъде нашия мураби силсила Макбул Ахмад Зафар Сахиб, който е бил в Исла Иршад. Той е разболявал от черевни болести и накрая той е 25 юли починал. Инна лилахи ва инна илайхи раджиун. Кот Мохаммад Яр близо до Чениот е бил живееле и 1994 година до смърт. Той е изследвал арабски език, той също е бил учител на арабски в Джамия Ахмедия на арабски. После отишъл на Сирия и там е изследвал арабски език. Той също знаеше хомеопатия също и след това той Исла Иршад също е служил тази организация. Той е имал много огромно знание. Не само той е обичал знание и то, който един мураби трябва да има характер или важни неща, то е имало в него. И така също в хомеопатия той също е завършил диплома, той помагали на бедните, ако някой идвали при него и винаги той е дали лекарства също или рецептите също на своите приятели и близки. Той много е бил любезен. Аллах Таала да даде добро място на него в рая. Неговите деца оставили на след себе си деца. Аллах Таала да даде търпение и силата. Амин. Трето джаназе ще бъде Мираджа Султана Сахиба госпожа от дървешите на Кадиян. Тя е била съпруга, 86 години тя е починала. Тя е също с цялата вярността и с скромността е живела. Тя е била учителка, много търпелива, много добра, много набожна. Добра жена е била. Тя е била секретарка на Кадиян на лъжна на жените. На бедните деца е приела в своя дом и така и възпитавала е на тях и грижила е за тях. Аллах Таала да даде добро място на него в рая. Четвъртото джаназе Мариям Султана. Нейният съпруг Мохаммад Ахмад е бил мъченик и Мариям Султана 18 юли 2012 година. Инна лилахи ва инна илайхи раджиун. Тя е била много трудолюбива жена. Много е работила за джамаат, за проповед и жертвала е на своето богатство и била е много силна. И решението винаги е каквото е взела, винаги е спазвала своето решение. И така се разбира от решението. Нейният съпруг доктор Мохаммад Ахмад Сахиб Кохарт са убили. Той е бил мъченик на втория халиф време още. 1957 година. В неговото семейство е влезнало джамаата чрез неговия баща, който е правил бейт на ръцето на първия халиф. Айнатулла Афгани Сахиб се казва баща му. Той е бил от Хост и той е бил от последователите на принц Абдул Латиф Шахид. И след смъртта на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, на обещания Месия, те са приселили в Кадиян и така те са правили бейт на първия халиф. Мариям Султана Сахиба е била родена Ахмади и 1959 година тя е омъжила с доктор Мохаммад Хан Сахиб
कोई तो एबिल खान मीर खान साहेब एबिल Bordigard na na vtorija halifi, posle te sa priselili v Kohat i тогава един ходжа е казал на тех, че един пациент има, идва и да гледаше и там са убили на него чрез този ходжа. И когато трупа е дошъл, тогава нямаше никой Ахмеди, тя е сама. Само една къща е било Ахмеди, малки деца са били, неговия съпруг е бил също муси, иначе завещание правиле. И трупа е било в къщата, деца са плачели какво да правят, кой да помогне, и нямаше кой, който да съветва или да даде кураж. И нямаше телефон, и нямаше такива удобства. И тя знаеше, че моя съпруг трябва да отива в Рабваград. Той е правиле завещание. Взела един тир или малък тир и слагале трупа на съпруга и децата. И втория халиф е където живееле, там правили са първо намазе джаназа, после в Рабваград и после с цялата труд, с цялото внимание тя е възпитавала своите деца и да даде образование също. И слава на Аллах Таала, тя е успела в своя труд. И каквото желание имаше, че деца да бъдат набожни, вярващи. Затова тя е приселила в Пакистан. Затова Аллах Таала винаги да даде на нейното поколение добри и вярни Ахмеди хора и винаги да бъдат свързани с джамата и с Аллах. Аллах Таала да даде на нея добро място в рая. Както аз съм казал, че на всички намази джаназа ще правам. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.